Здравейте! Днес предаването ни е посветено на 123 години от смъртта на пазителя на Тракия и беломорските българи, основателя на Съюза на тракийци, гарибалдиецът и национален герой Петко Киряков или капитан Петко Воевода. Гост студиото ни е професор доктор Трендафил Митев. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата! Кой за вас е капитан Петко Воевода? Знам, че той е... Ето, записала съм си 33 куршума вадат от тялото му, участва в над 300 сражения, но кой все пак е той за вас? За мен това е легендарният лидер на българското национално освоително движение в най-южните български земи, Беломорска Тракия, където по разбираеми причини командният център на национално-освободителната революция в Букурещ не можеше да действа така активно. И въпреки, че няма преки единодействия, бих казал, или координиране на усилията с това, което БРЦК и Васил Левски специално, това не означава, че стратегията и тактиката на капитан Петко Воевода е по-малко значима, защото тя компенсира невъзможността на организираното българско национално-освободително движение да се разгърне там, където е властта по-силна, тъй като в непосредствена близост със столицата на Османската империя и двата бастиона на империята Солун и Одрин, разбира се. Да, нека да видим сега в едно видео, което направихме в Ивайловград, какъв е Петко Воевода, как възприема българския народ Петко Воевода в изпълнение на Димитър Димитров от хор Яне Попов и Ивайловград към Съюза на тракийските дружества в България. Петко ло капитанине, Петко ло командирине, яла си Петко остави от сванка пусто хайдуство, на майка ти се додяло. По нощем дрипи перане, по денем оба носене, юнашки глави скриване. Вие гледате Щрихи от миналото. Кога и къде е роден този герой? Петко Киряков е роден на 18 декември 1944 година в голямото българско село Доганкисар в Южна Тракия, Беломорска Тракия. Център на развита образователна българска система, център с стабилно устроено българско църковно православно дело, така че още от малини той успява да получи една добра, бих казал, родолюбива закалка, която ще предупреди по-нататък и неговото по-решително участие в обществения живот на местното население. Вие казвате център, но ние знаем, че той е роден по време точно на този бум на просвещението по средата на 19 век, взаимно училище, когато българското образование е в култ. Добре, това го формира явно, но кое го кара той да излезе и да тръгне по пътя на хайдуството, хайдутлъка? Няма начин самото присъствие в условията на Османската имперска система в този вече възмъжаващ млад човек да не са се формирали някакви антиосмански настроения, тъй като той ежедневно е наблюдавал какви ли не престъпления на местната османска администрация. Но конкретният повод, който дава, така да се каже, началото на неговото организирано участие в борбата за свобода, разбира се, убийството през 6 май 1961 година на неговия брат и на братовчет му от местната турска банда. Така че на практика Петко Киряков става хайдутин по логиката на естественото включване на българите в антиосманската съпротива, където в началото има някакъв конкретен повод, но без той предварително да е съзрял, да е подготвен психически, бих казал физически, да устои на всички предизвикателства, той едва ли би тръгнал на решителна съпротива, да, срещу местната власт. Това го виждаме в много случаи при много хайдути. Да. Виждаме го в фолклора.
хора. Много често дори с жените войводки е по този начин. Нещо им се случва. Така. Дете, жена, брат и тръгват по пътя на хайдуството, за да отмъщават. Добре, как протича този период? Първият му период на хайдутуване? Как събира четата? Кои са основните участници в първите тази чета? Първите три години той работи главно с хора близки, приятели, с които са се познавали, разбира се. И което е най-интересно, звучи още през 1861-1862 година, следват поредица от сражения, защото местната османска власт разбира за неговото премина в нелегалност и започват сериозни издирвателни акции. Но във всички стълкновения с местната баши бузука, местната административна полицейска власт, дружината на Петко войвода се оказа победител. И бих казал, само за в рамките на половин до една година той става легенда за местното българско население. Страшилище за османската администрация в региона и, разбира се, това нещо допълнително разширява неговите възможности, за да може да има допълнителен прилив, разбира се, и на ратници, които да съдействат на неговата дружина, и естествено да се осигури ресурс за изхранването, облеклото, прикриването на тази дружина. Така че първите три години са общо взето една стихийна, бих казал, хайдушка форма на борба. Стихийна съпротива, която обаче не е безцелна. Целта е да се респектира произвола на местната османска администрация и особено на башибозуците, тъй като след Кримската война постепенно в тази част на българските земи са разселени черкези, които безчинстват, ограбват български села, което пък допълнително така увеличава ефект от неговата народополезна дейност. Добре, можем ли да кажем, че в този първи, да кажем условно, период от своето хайдутуване, той се справя повече с битовата престъпност на турците и на черкезите? Не толкова политически се още осъзна. Той не е капитан Петко войвода такъв, какъвто ще го видим след това, когато прави четата. Мисля, че сте права в това отношение, защото такива са фактите. Все още се води една хайдушка борба, все още са налице инцидентни сражения, провокирани главно от местната османска власт, поради което действително, но той не е без значение този период, натрупва се изключително ценен практически боен опит. Осигуряват се необходимите връзки с местното население. Всичко това, което ще даде в последствие благоприятни така условия, предпоставки, за да се разгърне това всенародно движение в подкрепа на бойния отряд, който Петко Киряков създава, който действа в Беломорска Тракия. Да, точно това исках да ви попитам. Какъв е ареала, в който действа Петко войвода в този период? Южно от Родопите до Бяло море, това е горе-долу зоната, в която действа Петко Киряков, но през 1900, но до такава степен нараства неговият авторитет, неговата бойна слава, че местната гръцка общественост, тъй като в крайбрежните градове, освен българи, живеят, разбира се, доста гръци, Петко Киряков влиза във връзка с дейците на гръцкото национално освободително движение. И през 1864 година той получава покана да посети Атина. И според мен там започва един втори период в неговото развитие, който също не е без значение с оглед на неговото цялостно развитие. Значи в Атина Петко Киряков престоява около две години, 1864-1866 година. Не е точно известно, но в рамките на този период той учи, следва в Атинското военно училище, което му дава много голяма възможност да натрупа теоретичен опит в военна стратегия, военна тактика, информация, която в съпоставка с неговия собствен боен опит, действително ще доизгради оня водач на българската въоръжена съпротива, която по-късно ние ще видим, е неуловим за Османската империя. Вие казвате, че в този период той става и нещо като основен защитник на българите, става легенда. Точно. Предлагам да видим едно видео от това, което си спомнят в Ивайловградския район за Петко войвода. Легендата за Петко войвода. Намираме се местността Бабата, а отсреща е Петко Буир. Тук едно време е хайдуствал капитан Петко войвода. И този балкан са го кръстили, сега в момента му викаме Петко Буир. Още като малък, тук първи клас се наводили на екскурзия. Тук на 500 метра отдолу Римския мост, на 1 км 2 Лютица. И тук учителите са ни показали, тук на тая скала е отбелязан ножът на капитан Петко войвода, където още в момента се гледа.
Много се тачи паметта все още за капитан Петко Войвода. Тракийци, да, тракийци си пазят спомените. Добре, знаем, че Петко Войвода, както казахме, участва в много сражения, но той не е насилник. Чисто психологически той се опитва и по мирен начин да решава проблемите с турците. Как вразумява той Тахир Паша, местния? И този случай наистина е много интересен в неговата. Това за мен е също вид тактика, политическа тактика. Един човек, който си знае цената. Един човек, който значи може да го ликвидира физически без никакъв проблем. Той решава да прояви великодушие. Той решава да демонстрира едно превъзходство на българите над османския, даже овластен местен управител. И му поставя условие. Дарявам ти живота, няма да има проблеми, но искам да освободиш унези, т.е. да се освободят една група затворници, които са българи, обвинени в това, че са сътрудници на неговата дружина, ятаци, и така се случва. Значи турчина изпълнява обещанието си Тахир Бей и по този начин допълнителна степен се разкрива хуманността. Той не е елементарен терорист. Той не е убиец от, така се каже, от улицата. Той е човек, който търси възможности, дори някакви политически компромиси с допълнителни средства, да се решават проблемите с една главна цел. Българите от това да спечелят. Да, и по този начин той израства дори в очите на турците с това, точно именно това, което казвате, че той не е терориста, който само коли, точно взривява така, точно и убива, а така се явява и новия респект към него, да, по този начин. Добре, подвизите му на остров Крит, знаем, че той става гарибалдиец. След атинския период, да, явно, че неговото самочувствие, неговия интерес към процесите в Европа нарастват, а по това време фактически тече гарибалдилското движение в Италия, борбата за обединението на Италия и извоюването на нейната свобода. Поради което през 1866 година Петко Киряков заминава от Атина за Италия, установява лични връзки с Джузепе Гарибалди. Даже се твърди, че е живял в неговия дом, тъй като не е имал квартира къде да живее. И по време на тази историческа среща, бих казал, с лидера на италианското национално обединително движение, се стига до общото споразумение да се формира един така наречения гарибалдийски полк или отряд, в който влизат около над 200 италианци, някъде към 60-70 българи, на подкомандването на Петко Киряков, които заминават за остров Крит, който в това време е в фазата на активната борба за извоюване на независимост от страна на Османската империя. И там Петко Киряков получава конкретни задачи да ръководи операции, проявява се като един много опитен, резултатен военен командир, поради което именно в Критската епопея на него му е присъдено, така се каже, народното звание капитан. И оттам вече Петко така става известен като капитан Петко сред българското общество, тъй като след критската история, той се завръща, минава отново през Италия, минава през Марсилия. Което няма как начин да не го обогатило по някакъв начин. Очевидно, той се докосва до цивилизацията на Европа. Той явно е посещавал институции, наблюдавал е живота, с който живеят. Нещо, което няма как да не се отразило върху неговото цялостно развитие. В момента сме в ситуацията, че гледахме два исторически филма, един след друг. И аз няма как сега при този разговор с вас да не си спомням за филма, който беше направен по сценарий на Николай Хайтов. Неговото израстване от едно селенче, малко, неграмотно почти, с това израстване до Гарибалди, след това до руския император. Този филм просто трябва да се гледа и за бъдеще от младите поколения, това защото наистина е уникален исторически филм. Това е шедьовър на модерната българска филмова култура и цивилизация. Това е един от, ако не и най-хубавия български филм. И във всяко, и по отношение на технология на снимане, и песенното творчество вътре, и образа, по който и модерната се дума играе. Каст Васил Михайлов в ролята. И образа на Васил Михайлов. Това, разбира се, е едно от върховите постижения на българската модерна култура и действително мисля, че това е филм, който няма никога да загуби своята стойност. Тоест може и така, може и добри филми да правим. Може и добри филми, исторически, да. За които никой не е спорил дали са автентични
отличник за епохата или не. Добре, какво се случва след като той се връща от остров Крит? В края на 1969 година Петко Киряков се завръща в отново в българските земи, в своя традиционен регион и изгражда една много интересна военна структура, значи с много добре йерархизирана яташка мрежа, разузнавателни структури. Но тя вече се води чета. И вече се нарича първа родопска българска чета. Тоест, 69-та година това е времето, в което Левски започва обиколките си в Северна Европа. Нали? И аз дълбоко съм убеден, че тук, освен опита от критските събития, от военното училище в Атина, има някакво отражение и този опит, който натрупва вече новото, организираното българско национално осветително движение, да има въоръжена структура, да има цялостна система, която да решава проблема за бъдещото национално-освободителна борба. И до такава степен така, нали, се разгръщат, тъй като отново следват събития, сражения, преследване с местната администрация, но се стига и до положението, когато Одринския валия му пише едно писмо, пак с цел да го умиротвори, да остави на мира османската администрация. Вече се преговаря. Даже преговарят с него. И в това писмо той успява да го нарече самоуправен властелин. Нещо, което е безспорно едно признание, което бих казал не е дадено за нито един българин, участник в антиосманската борба през това драматично десетилетие на национално-освободителното ни движение. Добре, мислите ли, че някъде... Нека да изпаднем в хипотеза, да си го позволим. Дали мислите, че някъде се срещат Левски и капитан Петко? Лично аз нямам информация за това, но никъде при всички случаи няма никакво съмнение, че поне революционната литература е достигала на до Раковски, Южна България. Да. Идеите на Раковски, вестниците на БРЦК, на Любен Каравелов, няма начин да не са пристигнали на юг, от което, разбира се, да са почерпени също идеи, да някаква синхронност да се е получила в начина на мисленето. Нещо, което вече показва и може да се потвърди от активното включване на Петко, дружината на Петко Киряков в освободителната война през есента, лятото есента на 1977 година. Добре, ние сме военна телевизия. Как мислите, че пак ще цитирам над 300 битки, 300 сражения. Как мислите, че той чисто тактически се справя с различните формирования? Значи той се бие с черкези, бие се с редовна турска войска, бие се с башибузук, отделни такива разпръснати формирования. Как успява той тактически да се справи? На първо място аз бих поставил неговия личен практически опит. Това са две десетилетия, 18 години с оръжие в ръка срещу противника. Той е имал възможност да наблюдава и строя, и настъплението, и отстъплението, и придвижването на тези войскови части, поради което си е формирал съответния поглед как би трябвало да се реагира срещу всяка една от тях. Да не забравяме все пак и теоретичните знания, което е получил в Атинското военно училище, опита на гарибалдийците, участието вече в един интернационален такъв колектив по време на критското въстание. Всичко това е натрупване на опит, на, бих казал, на окомер, как би трябвало да действа един военен ръководител срещу съответната войскова част и вследствие на което той се оказва чудото на нашата национална история, че оцелява. С 300 рани това е, оцелява. Добре, какво се случва по времето на руско-турската освободителна война? Да, по време на руско-турската война той влиза във връзка с руското военно разузнаване и се получава, постига споразумение, той да действа активно в тила на османската армия. И действително... Той се бие с Сенклер... английски формирования. Той освобождава южно тракийските земи, включително в началото на декември 77 година освобождава град Маронея. Установява българска власт и той е начало там. И държи тази власт до 6 май. Но след подписването вече на Сан-Стефанския договор, южно-тракийските земи остават в границите на Османската империя и той е принуден отново да премине в нелегално. И стегля се в Южно-Родопския масив и там вече се сблъсква с сенклеристите.
Известно е Сенклер, това е бившият английски консул в Бургас, който се опитва след Сан-Стефанския договор, чрез едно чрез използването главно на разбити османски войскови части, които са се отегли в Родопите, Баши Бузлук, да организира една съпротива срещу новата българска власт, за да се откъсне Родопите от тъда. Но в продължение на близо половин година Петко Киряков води много успешни действия и на практика парира. Сенклеристите не могат да постигнат своята цел. И когато в така се каже, в родопските се установяват в окончателно властта, той се прехвърля на север към централните Родопи. Там също действа Баши Бузлук. В района на Широка Лъка... Пропускаме, може би, да кажем, че по това време тези земи остават извън, непосредствено след освобождението, тези земи остават извън Източна Румелия, разбира се. Но така или иначе той успява да изиграе една много съществена роля за прочистването на Родопите от безчинстващите бажибозушки банди, което да даде известно, така да се каже, успокояване на обстановката в полза на българското население. Поради което, значи, когато вече става ясно, че ситуацията вече не е същата в Родопите, в края на 79-та година, някъде към декември месец, преминавайки през Кърджали, през Хасково, Петко Киряков разпуска окончателно след 18 години героична борба своята дружина, слагайки край на тази безценна страница от българското национално освободително движение през епохата на Възраждането. Неговите заслуги по време на руско-турската освободителна война обаче са оценени много високо от главното командване на руската армия. И заминава за Русия. По лично покана на генерал Скобелев, той се заминава за Русия. Пристига в столицата Петербург. Представен е лично на император Александър II, който с него води един много подробен разговор, разисква всичко това, което е свързано с неговата дейност. Вследствие на което Петко Киряков е един от на българското национално освободително движение, което получава най-високо руско държавно отличие. Най-напред той е произведен официално в чин капитан от руската армия. След дават това, му имение. Връчен му е орден за храброст, нали? И му е дарено имение около над 160 декара в Киевска губерния. Но капитан Петко, като солиден, здрав българин, решава, че не може да живее далеч от свободното отечество. Смята се, че е продал или е дарил там някъде имението си и се завръща и се установява във Варна. Да, напредваме с времето. Нека да кажем, че той основава и Съюза на тракийските дружества. Първия основател и затова в момента продължаваме точно да го така наричаме наш първоначално дружество създател. Странжа, което е първообразът, бих казал, на тракийското движение. Заселва се във Варна, да кажем. Заседва се във Варна, оженва се за Рада, една от красива девойка от рода на Георги Мамарчев, от Котел. И разбира се, така, води активен обществен живот. Но той е води... русофил по убеждение. Mm-hmm. Стефан Стамболов, който застава начало на държавата след събитията около детонирането на Батенберг, няколко пъти се провежда с него срещи и разговори с цел да го привлече в собствения си кръг, което би било престиж за новото българско правителство. Но като русофил, Петко Киряков не одобрява русофобската линия, която следват Стамболов и Фердинанд, и се дистанцира от Стамболов. И тогава неговите противници, главно стамболовистите във Варна, начало Турчев, с Спас Турчев, организират един комплот, един заговор срещу Петко Киряков. Той е обвинен в това, че е участвал в подготовката на заговор за убийството на Стамболов. По заповед на премиера, Петко Киряков е арестуван. 50 дни инквизиция в подземията на остатъците от местната... На термите, на баните. От римско време. И в края на краищата, поради недоказаност, той е заточен в Трявна за съпругата си, като Спас Турчев, разбира се, не забравя да го ограби напълно. Да, точно това исках да обърнем внимание. Низостта стига до там, че той го ограбва, всичко, което оставя е имал, се взема. Оставя го кръгъл бедняк на старини, нещо, което бих казал уникално, но като проява на неблагодарност към един от най-заслужилите дейци на българското национално освободително движение. 1900-та година Петко Киряков умира от рак на стомаха, но той не умира на бойно... На днешния ден, 7 февруари. Той не умира на бойното поле, но умира по също един такъв трагичен начин, който се случва на много от...
как да кажем, и от апостолите, и от тези, които са подготвили тази свобода, са дали на България тази свобода. Сега се сещам, например, виста за Райна Поп Георгиева. Много, много са. Струва ли ви се и на вас, че такава би била съдбата, отново хипотеза на един Ботев, на един Левски, на някои от апостолите? Това ли би ги чакал? Ох, трудно ми е да го кажа с ясна категория, с окончателна категоричност, но това са хора идеалисти, това са хора мечтатели, това са хора национални революционери, това са хора, които не се вписват в новото време, в процесите на надбягването на първоначалното натрупване на капитала. И те някак си остават зад борда на актуалното време от края на 19-ти, началото на 20-ти век. Леко Константинов го описва с Байгани, от новите хора на деня. Именно. Са такива като Байгани. Не е той сред повечето новите герои на забогатяващата прослойка от българското свободно общество и поради това умира, отнасяйки в гроба обаче необвяхващата слава на един от най-великите герои на българската борба за свобода през 19 век. Аз искам да ви уверя, че тракийци го помнят и тачат. В края на нашия разговор искам да завършим отново с една песен, посветена на Петко Войвода. Това беше всичко от Щрихите за днес. Останете с програмата на Военния телевизионен канал и лека вечер. Де се чуло видяло в едно царство два царя, в едно царство два царя, два царя, два господаря. Стамбула султан царува, в Маруня Петко войвода. В Маруня Петко войвода и неговата дружина. Султанат Хабир проходи по паши и по везири, да носе Петко под мамят.